Добър ден от екипа на Карсители. Здравейте! Днес се включваме пак с поредния красив Мерцедес от нас. Преди няколко дена пристигна Мерцедес C220 купе, бяла, панорама, пълен AMG Line, вътрешен, външен. Много красив, брутален автомобил. Колата е нов внос от Северна Италия. Няма реални 187 000 км, което е на 100% доказуемо, както и с прегледите в Италия, така и с сервизната история в Мерцедес. Колата е на абсолютно оригинална боя, абсолютно без никакви дръскотери по нея, с доста добри гуми Bridgestone, даже бих казал чисто нови. 255-35-19 спорт пакет, черни джанти AMG оригинални. Нека да обиколим отвънка, да разгледаме цялата, наистина брутално красива. Надписи AMG навсякъде. Оригинален е пакета, не е поставен допълнително. Ауспуси с хром пакет, с Shadowline пакет, извинявам се. Абсолютно оригинална черно-бяла, без абсолютно никакви никели по нея, която прави доста екстравагантна и красива. Колата е 2200 кубика с мощност от 170 конски сили. Пак казвам, пълен Shadowline пакет, черни лайсти, черни спойлери, черни огледала. И имаме панорамен таван. Наистина много красива кола. Червени апарати. Много красиви, чисти, бистри фарове. Както можете да видите, LED Intelligent Light System с двойната лупа. Сензор за дъжд, датчик светлина, камера за разпознаване на пътни знаци на пешеходци, система против сблъсък. Нека я погледнем и вътре. Ето го автомобила отвътре. Страшно запазен автомобил, без абсолютно никакви износвания по салона. Много красиво съчетание на хром, никел и кожа, шита кожа. Ето и седалките. Супер запазени, все едно наистина не е сял човек на тях. Ето го и волана, буквално като нов. Управлението на автопилота. Черен таван с панорама, което придава допълнителен спортен стил на автомобила. Нека да го разгледаме вътре. Ето е колата, 187 789 абсолютно реални километра. Пак казвам, колата може да се провери и по италианските прегледи, както и в Silverstar по номер на шаси. Без абсолютно никакви проблеми, без светещи грешки по таблото. Имаме Bluetooth, имаме Voice Control. Актуална карта за навигацията. 4-зонов климатроник, радио, медиа, тъчпад, активна ходова част, парктроник. Това тук често ви кажа, аз не знам за какво. Тук салонът вътре е брутално запазен. Оригинални табелки AMG, Mercedes AMG Germany. Жабчицата, документи на автомобила, сервизни, книжки и така нататък. Много красива кола. Салона въобще няма много коментиран, той просто се вижда, че е чисто нов. И имаме отделение за допълнителни вещи, за USB изводи и SD карта, както и тук допълнително скриточек на дженце. Нека да я погледнем и на задния ред какво се случва. Ето я колата и отзад. Имаме ISOFIX за бебешки столчета.
къп холдери по средата. Много готино съчетание между кожа и алкантара. Обърната кожа с кожа. Нека погледнем автомобила и отпред. Ето е колата отпред, буквално е чисто ново. Буквално. Изплътението на капака с абсолютно всичките щитки. Всичките кори пластмаси си на мястото. Фаровете с оригиналните номера на тях. Двигателът е повече от чисто нов, няма течове на масла. Работи безупречно, без странични шумове, без шумове от трулки. Охладителните течности са повече от перфектни, чисти. Този автомобил можете да закупите на лизинг от нас срещу 30% първоначална вноска, срок от 1 до 4 години. Одобрението става за 10 минути, можете да си шофирате автомобила в цял свят и можете да си тръгнете в рамките на 10 автомобила. За да видите всички наши обяви, Car Italy Mobile BG и Car Italy Facebook. От екипа на Car Italy, хубав и успешен ден!